Ние сега продължаваме по случая Дебора. Вчера видяхме, че новата съдебно-медицинска експертиза е готова. Такова съобщение беше направено. Тя е изготвена от лекари в Пловдив. До тук се стигна, след като всички съдебни медици от Стара Загора си направиха самоотвод по това дело. Какви са новите детайли? Могат ли те драстично да променят хода на делото и изобщо самото обвинение към извършителя? Ще говорим сега с адвоката на Дебора, Делян Славов. Здравейте, добро утро! Добро утро! Кажете ни на практика, кое е коренно различното при тази експертиза, сравнено с първата, онази скандалната? По отношение на коренно различното, единствено разликата е в характера на телесната повреда, която от лека, както беше преценена и определена в първата експертиза, се промени в средна такава. Към днешна дата информацията ми, която получих от прокуратурата, е, че са налице две след средни телесни повреди. Това какво променя на практика? Реално. На практика какво ще промени това? Ако има две средни телесни повреди в случая. Нали така е записано? Това променях. Да, точно така. Не, значи, по отношение на това, което се съдържа в делото, аз нямам право към този момент да знам. В смисъл, имам право само аз и пострадалата да получаваме информация за хода на разследването. А по отношение на това каква е и какви са заключенията на докторите, това ще разберем на етап, когато не бъдат предявените материалите по самото разследване. Впечатлението ми е, че в България, ако няма медиен шум и скандал по един случай, съдебно-медицинската експертиза ще изглежда по един начин, който може да е щадящ за извършителя и да му позволи да се измъкне. А когато общественото мнение го видим по площадите ясно изразено, имаме съвършено различно заключение. Това само по себе си не е ли абсурдно? И за какво говори? Че трябва всяка жертва на престъпление да дига максимален шум, а всеки насилник да се опитва да потушава този шум, за да обърне везната в своя полза. За мен също беше скандално резултата от първоначалната експертиза. Не знам на базата на какви материали съдебни експерти. Не ми е работа да навлизам в материя, която не е моята компетентност. Но факт е, че се е налице обезобразяване, което предполагам, че в първоначалния момент го е било налице. Видно от самите снимки, които изтекаха и от прегледа на... По тялото, на по ръцете, по лицето нямаше обезобразяване. Ние видяхме Дебора, тя как е и всъщност трайните белези са по тялото, така ли? Да, трайните белези към момента са по тялото, въпреки че имаше нараняване по лицето. Те са до някъде залечени, но тези по тялото са дълбоки прорезани рани, които все още са налични. Аз искам да обърна внимание. Да. Има закъснение и ви прекъснах. Продължете. Да. Настоящото обвинение, което предстои да бъде повдигнато вследствие на тази експертиза, следва да бъде според мен в състав, който предвижда наказание лишаване от свобода от 2 до 10 години, а не както беше до сега, до 3 години лишаване от свобода. Но все пак това е преценка и работа на прокуратурата. Ние на по-късен етап бихме изразили нашето становище по процесуален път. Такова обвинение, което да предвижда от 2 до 10 години лишаване от свобода, а не до 3, както е било в момента на база на стария, първия вариант на медицинската експертиза. Кажете ни, самата Дебора, да, добре ли се чувства и по какъв начин тя направи много решителна стъпка, като благодари с лицето си на всички, които излизаха в нейна подкрепа. Надявам се, не съжалява за това и че получила кураж, след като се появи, а не обесърчаване.
Ами, самата тя като човек изразява своята благодарност, която действително получи от обществото и която към момента е вдигна, може да се каже, толкова бързо. Въпреки това, считам, че все още е затворена в себе си, ограничена в контакти си и изживява кошмари, които така вследствие на инцидента са налични все още. Благодаря ви много. Успехи в съдебна зала. Адвоката на Дебора за новия вариант. В България явно имаме два вида съдебно-медицински експертизи. Такива преди да се дигне медиен шум и такива след като се вдигне. Те се различават. В единия случай обвинението може да е до 3 години, в другия случай от 2 до 10 години лишаване от свобода. Така изглежда на този етап сравнението. Толкова по този случай до момента.